Добър ден! Здравей, Мило! Както знаеш, днес е 15 август и с този видеоклип искам да ти кажа първо честит имен ден и второ да обобщя горе-долу как минава живота ми през последните няколко месеца и да кажа някоя дума за това, което ми минава през главата и общо взето как върви при мен живота. Както виждаш, първоначално миналия месец бях на една сватба и доста ми допадна външния ми вид. Исках първо да ти покажа как изглеждам така. Съответно, би трябвало този панталон да ти е доста познат, тъй като с него бях още на личната 2017 година на онзи фирмен банкет. И както казах, бях на сватба, като през по-голямата част от времето ми се въртеше мисълта, че всъщност аз през 2018 година може би още трябваше да съм вдигнал своята сватба, нали, евентуално трябваше да се венчаем, евентуално може би до сега трябваше да имаме поне няколко деца. И продължавам да се замислям за живота, който продължавам да пропилявам и това, което всъщност би ме направило щастлив и това, което можех да имам. По тази тема доста често се чудя, евентуално при една сватба, каква би искала да ни е сватбата, на кое място би искала да се проведе, нали, церемонията, самото тържество. Имаш ли кого да поканя, защото аз нямам почти никого, който да ми е достатъчно близък, за да мога да го поканя. Също доста често се чудя, имаш ли близки, роднини, как се отнасят те с теб, обичаш ли ги, тъй като с моето семейство ти знаеш как е, знаеш много добре как е положението, знаеш какво се случва, знаеш и преди по принцип как бяха нещата и кажи рече. Освен това, че не сме успели да се хванем за гущи, но много голяма промяна няма, тъй като те продължават, както и останалите, да не могат да възприемат реалността. Все пак днес е така, както го наричат, Голяма Богородица или главния празник на Дева Мария. Ти самата си Дева Мария, което би те направило на поне 2000 и няколко години. Не знам колко, 2050, 2040. За мен е странно, защото през 2020 година празнувах 1750 години от рождението си като Свети Николай Чудотворец. И малко трудно го осмислям, но в интерес на истината ние сме доста по-дърти от децата навън, които се опитват, поне на мен лично се опитват да ми обяснят кое е реално и как стоят всъщност нещата и как, нали, евентуално аз съм бил поне частично или нацяло заблуден, нали, за събитията на тая планета и живеят с пълната неосъзнатост, въпреки че им е напълно обяснено, че събитията в последните 7 години по тази планета са пряко контролирани от моите действия, от моите думи. Дори в момента адът, който е навън, е контролиран от думите ми преди 4 години, че искам всяка една година да става все по-гореща и по-гореща, с идеята, че евентуално коронавирус се беше развил така, както го бях предвидил, тези високи температури биха предизвикали преждевременни инфаркти на болните от коронавирус. И от тогава дори не съм се опитвал да променям нещата и съм ги оставил да са такива, каквито са. Също, както казах в по-ранните си видеоклипове, се занимавам с автомобилен детайлинг и почистване и от време на време малко строителна дейност. Но, както знаеш, аз съм всестранно развит талант. Вече от миналия февруари месец до този август месец съм налял 30 000 лева в работата си. Това са
консумативи, това са машини. Наскоро април месец си закупих и автомобил, тъй като вече нямах подходящ автомобил, в който да успея да се натваря всички боклуци, в кавички професионалното ми оборудване и машини. И се наложи и да си купя кола, която все още изплащам. До края на месеца надявам, че ще ми останат 2000 лева за изплащане, като колата в брой ми е легнала 5000 лева. Имам 750 лева обслужване, 250 лева ремонт на климатик, смяна на радиатора, една бобина на съединителя и съответно 1000 лева имам регистрация на автомобила, която си е за моя сметка. И от 6000 лева, които имах да изплащам, защото съм ги взел на заем, би трябвало да ми останат до края на месеца 2000, а до другия месец би трябвало да е почти напълно изплатена. Като в града съм известен за някой като най-добрия детайлър, и тук хората са малко още с малко по-малко мозъчни клетки, живеят около 15 години назад в миналото, но си мисля, че са поне 50 в бъдещето и го наричат пране на коли или миене на коли и така нататък, като окачествяват работата и труда ми с нещо, което би могло да се извърши на автомивка или нещо подобно, което е меко казано обидно, защото аз не съм чувал за вътрешно почистване на автомивка, който почва от 5 часа нагоре, но нека да оставим хората с техните разбирания. Аз не съм толкова дребнав, изнервям се, ядосвам се, но гледам да го придържам в дадени граници. Следователно, затова създавам главно това видео. Исках отново да можеш да ме видиш, тъй като предполагам, че предположенията ми не са грешни, че Facebook профила, който се създава 3 месеца след като съм започнал да си поствам клиповете, който по някаква случайност е private Facebook профил, който няма да може да ми излезе в хора, които може да познавате, дори и да се разглежда Facebook профила ми. И факт е, че си с година не са просто случайни събития, не са съвпадения, а използваш Facebook профила си да наблюдаваш Facebook страницата ми и евентуално да гледаш клиповете, които споделям във Facebook. И именно с тази идея правя частично с тази идея бяха първите видеоклипове, те бяха и за разпространение на знанието, което притежавам и да видят хората в моите очи как се развиват събитията, как се развивали и така нататък. И сега вече създавам видеоклипове само единствено за твоите празници. Честит имен ден, Мило, и това, нека да не забравяме, е последният ти имен ден, предпоследният ти имен ден като човек. Другата година ще имаш още един имен ден, като 30 май мой рожден ден, годишната от брака неофициалната. Вече остана една, като миналата година бяхме направили 760 години брак. Естествено, аз също искам да имаме сватба, но като формалност просто да посоча, че миналата година навършваме 760 години брак. От 1253-та. И след като мине другата година, на този празник ти ще си почитана като Дева Мария. Думата Богородица ще изчезне от речника на когото и да било. Исус Христос никога повече няма да бъде споменат като Господ. Освен ако хората не искат да получат директна смъртна присъда от мен самия. Дори могат да имат и лукса, смъртната присъда да се изпълнява от мен самия. И така, почти преживях лятото. Значи по принцип на мен тена ми на кожата е... То не знам, тук няма да се види. Тена ми на кожата е съвсем светъл. По принцип съм напълно бял. Но след като работиш цял ден на слънчева светлина, естествено частично крайниците ми са вътре в колата, но почти цял ден работя на слънчева светлина, се вижда каква е разликата. Ти беше напълно права, че абсолютно всичко, с което се захвана, мога да успея в него. Дори нещо толкова малоумно за мен самия, като автомобилен детайлинг, тъй като
Никога не бих се захванал с почистване, аз да почиствам на друг човек, с изключение на почистването, което прави най-добре професионално, и това е почистването на човешки боклуци. Тъй като много хора не възприемат себе си за това, което са, и не могат да видят всъщност колко им е стойността. Това е една от най-добре развитите ми професионални квалификации, да почиствам човешки отпадък, а именно квалификацията ми на убиец. На професионален, на наемен, просто квалификацията ми на убиец, тъй като за мен е едно доста стойностно и значимо дело да почистваш човешки отпадъци, започвайки от хора, които за 50 стотинки са фърли в кофта възпитанието си, стигайки до хора, които жертват животите на другите, за да могат да се нахранят и съответно да забогатеят. За мен това всичко попада в една и съща графа човешки отпадък или буклук. И това нещо като цяло ще търсим да го почистим. И именно за това, като си правя сметката колко хора станат жертва на действията ми, смятам, че поне около 99% от човечеството ще умре. Тъй като много добре си върша работа в почистването на човешки отпадък и по-голямата част от хората просто на тази планета, колкото и сърцераздирателно да се държат, когато най-накрая решат да спрат да бъдат олигофрени и да се месят в животите на другите и да си врат носа, където ни им е работа, те да спрат да се правят на по-големи от живота, защото имат 10 лева повече в джоба от другия, дето е там до тях. Нали, това не променя факта, че аз по принцип работя на неидеални части, на 51% обикновено работя, 51% от ежедневието си те са човешки отпадък. За тия там 49 или по-малко процента от ежедневието си, които са решили да бъдат един нормален човек, който се държи така както трябва, нали, за мен това не е някакъв фактор. За мен тия хора трябва да бъдат убити. И по принцип това най-много липсва на човечеството, защото сега в момента са само някакви нежни мамини, които си мислят, че са твърди, обаче те те не са видяли грозните страни на живота, те не са сблъсквали очи в очи със смъртта, те не знаят какво е това, което съм го преживял аз, за да успяват да се оприличат на нещо много кораво и нещо много твърдо и на някаква развита мъжественост. Те са новата мода на това да си мъж. Нали, ако малко ти влезе хуя в газа, все още няма проблем и пак може да си мъж. Поне аз така мога да цитирам тяхното проявление. Ако 10 човека дойдат за да бият един, обаче го бий само един, освен в случая, в който той един човек, дето идва да го бият, не го бий качки им бие в довара, го мотат и другите 10 човека, това е епогея на мъжествеността, защото ти самия си отишъл с твоите 9 приятеля да разрешите проблема си по-мъжки. Нали, силата да не обичаш да казваш на хората нещата в очите и най-голямата мъжественост е да не можеш да кажеш истината, защото горките нежни интереси и стремежът ти да забогатееш с някоя стотинка ще бъдат наранени от това, като кажеш на един човек истината. Му кажеш нещата такива, които са реални. Ставал съм свидетел на всякакви изопачавания на истината, на всякакви двуличности и глупости работи. Именно за това аз нямам много близки хора и гледам да не се сближавам с хората, защото на някой, който е бил най-великият владетел на Франция, на България, основоположник на династията създала Китай, царя на маймуните, върховното божество в египетската митология Амон-Ра, най-почитаният мъжки християнски светец в православното християнство си Николай Чудотворец, един от двамата основоположници на християнството, митологичен владетел в историята в келтската история най-вече, но по-нататък и английската цар Артур и така нататък. Бог на унищожението в индийската митология и така нататък, просто някакси не смятам, че ми отива на положението да се събирам с утайки, които
са развити до такава степен, че не бих се обърсал подметката на обувката с тях. Нали, като същевременно трябва да им търпя краченето и луенето и виенето и тяхното самовъзцаряване към върховенството на мъжеството и самоповишението в ранговете на обществената структура според съответно тях самите. Но всичко си има време, смъртта не бърза за никъде, тя рано или късно ще дойде да ги прибере. Не че намеквам себе си, не намирам още едно свое олицетворение в ролята на събитието, но мога само едно да кажа. И то е: Мило, обичам теб и се надявам да имаш един много щастлив празник. Съжалявам, че няма да съм до теб, за да мога да те направя щастлива и да виждам усмивката ти при всеки един мой жест, който цели точно това нещо. Искам да знаеш, че въпреки всичко, което преживяваме и двамата и всичко, което преживявам аз, искам да си щастлива и искам аз да съм щастлив заедно с теб. А на останалите хора, които ще гледат този клип, мога да кажа: времето ви приключва. Темпус фугит е времето лети. Имате още 17 месеца и 16 дни. Толкова живот остава. Хубав ден желая от мен, Николай Матеев, и се надявам да отново да се похваля с готиния си аутфит. Отново се надявам да харесвате съответно облеклото ми. Хубав ден!